Здравейте, пчелари и пчеларки! Включвам се отново с едно видео 20 дни след заселването на рояка в топ бар кошера. Вече се вижда ясно изградените основи. И също така запечатано пило. Вижте само каква красота. Шедьовър на природата. Тази пита е перфектният пример. Пчелите са спокойни. Това е пита с пило и прашец. И от тук, от втората, почват пилото. Пресно снесени яйца на тия двете. След това са 1, 2, 3 са запечатано. Имах щастието също и да видя майката, даже я маркирах. Ще се опитам да направя едно видео в удобен момент, когато имам време, да ви покажа много лесен начин за маркиране на майки. 20 дни по-късно рояка е успял да изгради нови основи, в които да снесе яйчица, вече да са запечатани и да събират обилно нектар и прашец, да се подготвят за зимуване. Ето майката си намери едно място за снасяне, обаче явно започвам много да ги притеснявам, затова ги оставям на спокойствие. Благодаря за гледането и до следващия път.